Пески търсеха обратна връзка, най-вече за нивото на подготовка, какво биха могли да подъпрат, така че те работят за Олимпиада, да. Интересно какво ще видим сега. Чудесно. Един много успешен старт за тях. Много добър синхрон видяхме. Доста точно изпълнени елементи. Едно единствено наместване при една от размените видях. Така че много добре подготвени момичетата. Определено, особено в сравнение с това, което гледахме тук през август, имат доста, доста голям напредък. А играха доста освободено, което е изключително важно в този момент. Наслаждаваха се. Има един допълнителен момент, че гимнастичките не се чувстват много във форма. Те нямаха стандартния за тях ритъм с въвеждащи състезания, така да се опознаят помежду си отборите включително. И има едно леко притеснение от това, но същевременно, колкото и странно да ви звучи, това, че няма публика в залата, намалява малко от адреналина и позволява по-добър контрол в играта, защото ти нямаш друг избор, освен вече да се изолираш само в това, което правиш. Нали? То, това е и основната цел, да запазиш този контрол и тази изолация, но факта, че си на по-празна зала, без да го има този стандартния шум, всъщност малко така уравновесява липсата на предварителни състезания. От друга страна, все пак цяла година работа, основно в тренировъчната зала. За тях това състезание е един малък празник и е шанса да покажат, че тези часове в залата далеч не са били на празни. Да, ние това си говорихме
и с някой от момичетата, че наистина това за тях е празник. Нали, най-накрая в годината ще могат да покажат за какво са се трудили и за какво са работили. Какво им дава да според теб това допълнително време в залата? Позволи ли им повече да си изработят съчетанията чисто психологически? Аз мога да споделя и от работата в клубовете това, което пряко усетих. Намалихме темпото, дадохме възможност на детайли на някои неща от основна техника. Дадохме си малко повече време да разговаряме с момичетата, да ги насочваме в поведението им по време на изпълнение,